О, аудиторията, здравейте! Тъкмо се връщам от закарването на малката ми щерка в детската градина. Имахме драма, трябваше едно специално Барби да бъде взето. За съжаление, паднаха и обиците, трябваше да се връщаме, да ги търсим, намерихме ги. И след цялата тая драматургия, която ви обясних, ми е нужно да си направя един хубав чай. Сетих се, че преди няколко месеца с вас си направихме един черен турски чай. Нещо не ми хареса как точно го направихме клипчето, затова ви предлагам да направим втора част, да ви покажа как аз си правя турския чай, да ми кажете в коментарите дали то е правилно или не е правилно, за да го подобрим и да видим как може да си бъдем полезни. Не е абсолютно задължително, е хубаво да се направи в такъв чайник. По принцип се слага вода, чака се да завери водичката. След което от тази вода се слага тук горе се слага чайчето. След което се оставя 15-20 минути да си ври. На тихо огън. Преди няколко месеца това беше съветът на Чичови. Бях малко по-пухкав тогава, малко по-така изморен, сега не съм чак толкова изморен. Така че, нека да започваме да видим дали са се импрувнали нещата, нека да го кажа на новобългарски, дали са се подобрили. Или ще отидат по-надолу. Предлагам ви първо да си вземем чайничето, което е двойно чайниче, както виждате. Може и в обикновен чайник с само едно крило, но ви препоръчвам да си вземете, ако често ви обичате да си правите турски чай и ако често мислите да си правите, препоръчвам ви да си вземете и 2-30 лева са, не са нещо специално. Има някои много готини, примерно ако някой ходи до Турция, до Одрин, до Лозенград, нека да си вземе, има едни изписани такива красиви. Аз ходих преди няколко месеца до Лозенград, не знам защо не си купих, честно казано. Хем съм голям фен. Така че ще си използваме табиатлийския чай. Табиатлийския чайник, всъщност. Както ви казах, сипваме си водичка. Не знам дали се вижда добре, трябва да се вижда. Нека има малко повече водичка, нищо няма да ни стане. Слагаме си горното чайниче отгоре. Влези, бе! Не ще да влезне. И си пускаме котлончето на девятка, т.е. на най-силното. Малко ми е мръсно тук, не е това котлончето, бе. Малко не съм почистил добре, сега няма да ми се карате да нося съпругата ми да не го гледа това, защото ще имаме леки скандали вкъщи. Пускаме си да завре и чакаме. Мога да ви покажа, аз съм си взел два вида турски чай, които може да са доста близки всъщност един до друг. Единият е от Тънбаш Класик, класически, на фирмата Чайкур. Най-любимата фирма на всички, Чайкур. Другата също е на Чайкур. Абе, да не ми спрат видеото заради това, че го казвам по този начин. Този е туристически чай. И двата си ги взех от Турция, между другото. Мисля, че не са нещо особено. Бяха сравнително ефтини, даже не мога да се сетя колко са, но и тук ги има по разни магазини. Прекрасни са. Вкусът е разкошен. Днес с вас може да си направим от туристическия, защото миналия път мисля, че правихме от Алтънбаш Класик. Ако има някои хора, които са по-запознати, може да драснете един коментар всъщност каква е разликата, кой е по-готиния, защото си признавам, че съм малко лаик, въпреки че ми харесва вкуса. Аз се наслаждавам на вкуса, но оттам нататък не съм някакъв много сериозен специалист, така че днес си избрахме туристическия и вече виждам, че почва да завира водичката. Даже директно почваме. Така, водичката завира, уважаеми зрители. Взимаме си лъжичка с маймуна. Гледайте сега, не ми се смейте много, защото с една ръка го правя. Взимате си от чайчето 2 чайни лъжички. Слагате си едната. Слагате си втората. И взимате от заврялата вода. Мале, верно е трудно да се снима така. Взимате от заврялата вода и си слагате в горната част. Слагате да има, все пак. След което си го връщате. Затваряте си го. Пускате си го на тих огън. И както пише на самата опаковка, го оставяте между 13 и 15 минути. Ей така лекенко да си къкри, за да стане най-хубавият чай черен, който сте пили в живота си.
А 15 минути че не е малко време. Ало? Добър ден, от Виваком се обаждам. Христова съм да потвърдим заявката си за неделя. Илия? Да. Препоръчвам ви да го запълните това време с нещо добро, примерно с тина лицеви опори, четене на книга, вършене на някаква работа, обучаване в нещо или нещо още по-добро с половинките ви, което много добре знаете какво е. Докато чакаме, мога да ви покажа как съм си направил автоматизация. Тук горе съм си сложил NFC tag за 15 минути и когато мина с телефона си до него, щрак, и ми слага таймер автоматично за след 15 минути. Тук имам и за 5 минути, той малко е цъфнал това, бе. Но готиното е, че наистина не ми се налага специално да си слагам аларма, а директно минавам, допирам си телефона и автоматично ми слага аларма, за да не забравя, че си правя прекрасен чай. Така че ви препоръчвам NFC таговете, може да направим видео и за това. От AliExpress, не помня, 30-40 струваха 10 лева, не знам колко. А вършат доста работа, аз в нас съм си сложил няколко такива. И така, чайчето вече е готово. Какво правим? Слагаме си чашките. Не е удобно с една ръка. Какво искате? Тия чашки са специално за турски чай, но разбира се, те и други стават за тази работа. Трябва да си изключим котлона. Не е лошо да не го забравяме. Слагаме по една лъжичка в чашките, защото ако няма лъжичка, могат да се спраскат, те все пак са от стъкло. Ето и шиваме си в чашките лъжички, като е много важно да си вземем цедилка. Тя моята е заета. Само една секунда. След като си вземем цедилка, моята е малко струшена, но сега няма да се впечатлявате от такива неща. Взимаме горната част на чайчето и сипваме горе-долу до половина, даже може малко над половина. На трите места си сипваме, за да има, погледнете само колко готин цвят има. Извинявайте. Виждали сте нещо толкова яко, в скоро време, мисля, че не сте. И в третото, разбира се, ще си сипам. Да има да черпим, само да не изпусна чая, че тогава ще видите циркове. Оп, красота. Красота и изяш. Оп, тук малко повече сипахме. Оп, чакай бе, правя глупости бе. Защо не ми казвате бе, хора? Нека да има. Така, да сипем. Навсякъде да има малко повечко. И разбира се, какво правим с другата част? Доливаме нормална водичка. Нормална, колко да е нормална. Преварена имам предвид, разбира се. Уникално стана. Само забележете. Така, баровчета, мога да ви препоръчам малко да поизчаквате, да не бързате за никъде с хубавото чайче. Само вижте наистина готиният цвят на чая. Разкош. Та не бързайте и не се задоволявайте с посредствен чай, моля ви. Даже не се задоволявайте с посредствен живот. Но това е нещо още по-дълбоко, което може някой път нататък да си поговорим за него. Ако ви харесват съветите на Чичови, може да се абонирате за канала, може да ми праснете. И едно съобщение, ако не ви харесват живи и здрави, няма как да ни харесват всички така и иначе на този свят. И това е абсолютно окей. Така че ще се видим в следващия съвет на Чичови и Илия. Бъдете живи и здрави!